Здравейте, мили приятели! Днес ще ви покажем още едно тиквено ястие. Крем мус с тиква. За целта сме сварили вече тиквата. Ще я подсладим с крем мед с портокалови корички. За самия крем ще използваме скир, крема сирене Филаделфия и за аранжировка смелени орехи. В дълбока купа слагаме 2 парчета от тиквата и тук ще добавим половината от скирът и половината крема сирене добавяме. Сега ще разбъркаме скирът, крема сиренето и тиквата и когато започне да се получава кремче, ще добавим и мед. Половин супена лъжица мед с портокалови корички добавяме. Сега разпределяме в подходящи купички нашия крем мус с тиква. За декорация може да украсите с бисквитки или с орехи. Да ви е вкусно! Приятен апетит!